Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате на електронната поща. Никола Николов повдига един много интересен въпрос, една наистина безкрайно любопитна тема. Защо Формула 1 не се насочва към суперкондензатори, такива каквито се използват в състезанията за издръжливост или в IndyCar, в правилата си за 2026 година, а ще използва отново батерии, които при това трябва да бъдат с доста по-голям обем, предвид промяната в правилата и необходимостта много по-голямо количество електрическа енергия да се използва при задвижването. Как ще се случи улекотяването на автомобилите при това положение с 50 кг? Каквато е целта в правилата, още повече, че няма да бъдат намалени размерите на гумите, на джантите, пък тези батерии стават много по-големи. Значи, причината да бъдат използвани отново батерии, а не суперкондензатори, е свързана с това, че в единица обем батериите могат да акумулират много по-голямо количество енергия, отколкото кондензаторите. Кондензаторите могат да я отдават и да я получават много по-бързо, но за да получат примерно същото количество енергия в кондензатор, тя да бъде съхранена, това значи кондензаторът да бъде още по-голям и още по-тежък. Тоест, от тази гледна точка, чисто технически, използването на батерията е по-добрия вариант специално за Формула 1. За другите шампионати правилата са различни, характеристиките на автомобилите са различни. Правилата специално за батериите са много интересно формулирани в момента, така че да дават възможност на екипите в близко бъдеще да развиват батериите като технологии. Говори се за това, че примерно те могат да използват в определен момент от развитието на Формула 1 така наречените твърдотелни батерии. Нали, ако в момента говорим за по-скоро класически тип батерии с катод, анод и между тях има електролит, който е обикновено гел. В близко бъдеще става дума, че електролита ще бъде по-скоро твърдотелен или прах. Нещо такова. Батериите ще имат по-голяма сигурност, по-голяма лекота и идеята ще бъде именно в тази посока да се бута Формула 1 като развитие. Това е оставено като възможност за развитие. Затова, може би, се запазва по-скоро идеята за развитие на батерията като технология, защото освен всичко друго, батерията е от изключително значение, батериите за цялото автомобилостроене. Говорих с хора, които са много добре информирани в тази област и става дума за това, че евентуално първо големите производители в Китай, Toyota от друга страна, работят действително в тази посока за развитие на подобен тип батерии, които при това имат и много по-дълъг живот от кондензаторите, много по-добре биха могли да паснат в развитието на техниката. Защото една батерия от Формула 1 прави между 3000 и 5000 заряда и пълни разреждания в своя живот. Две батерии може да се използва от един автомобил във Формула 1 в хода на всеки един шампионат. Една Toyota Prius в целия си живот прави 10 000 пълни зареждания и разреждания на батерията. Така че, ако това също се увеличи като брой цикли, които батерията извършва, значи това пак ще помогне на глобалното автомобилостроене. И това пак е само една част от въпрос, една част от идеята, която има при създаването на правилата във Формула 1. Защото другата част от идеята за развитието на правилата във Формула 1 е да бъдат съчетани тези електрически компоненти, тези електрически елементи в автомобилите с една напълно нова технология при двигателите с вътрешно горене, а именно двигатели с вътрешно горене с синтетични горива. Тоест Формула 1 да покаже пътя за развитие и на тази техника, защото е абсолютно ясно вече на всички, че 100% електрическо задвижване на цялата автомобилна индустрия няма да има. Със сигурност ще има видове транспорт, които ще се нуждаят от синтетика. И ако Формула 1 е лидери в синтетичните горива и тогава това съчетание между работа на електрически системи от ново поколение, батерии от ново поколение, да, има интересен друг момент. Може да се използват кондензатори, но заедно с батерии. В смисъл, това обаче ще усложни цялата верига. Ще трябват нови инвертори, нови системи за охлаждане, може би отново увеличаване на теглото. Сега, идеята на създаването на правилата на хората като Пат Саймънс е точно тази. Да натиснат развитието на Формула 1 в различни посоки.
създаване на синтетични горива, супер ефективни горивни процеси, страхотна комбинация между работата на тези двигатели с електрическите системи, развитие на електрическите системи и вече от трета страна улекотяването на автомобилите трябва да дойде от други компоненти. Примерно ще бъдат засилени още системите за сигурност в автомобилите от Формула 1, т.е. краш-структурите ще бъдат още по-големи, сигурността трябва да бъде увеличена, но всичко това ще стане за сметка на някои други елементи, които ще бъдат опростени, улекотени, примерно скоростни кутии, корпус, някои други елементи, които няма такова ключово значение за сигурността на автомобилите, примерно ще бъдат със сигурност спирачните системи, мисля, че също се работи в някаква такава подобна система. Сега тая последна директива, която излезе и нали, за пълната симетрия в работата на спирачната система, тя е по-скоро свързана пак с 26-та година и с това при това сложно комбиниране на енергиите, особено при спиране, нали, да няма възможност вътрешното колело да бъде с много по-сериозно спирачно усилие, за да позволява на автомобила да завие, нещо, което може да се направи и то да стане много ефективно, при положение, че от 26-та година автомобилите ще могат да генерират 8 мегаджаула енергия, вместо 4, както е в момента, т.е. два пъти повече. Това са много интересни, много важни елементи. Самите батерии, ако в момента говорим, че те са с капацитет 3 кВт-часа, 2018 беше в началото на турбохибридната ера на Мерцедес батерията, най-добрия пример в това отношение, сега е 3 кВт-часа. Колко ще нараснат също е много интересно в следващата епоха. И всъщност това е причината Формула 1 да остави правилата такива, каквито са. Нали? Човек, ако се зачете, има действително много ограничения. На пръв поглед, примерно, напрежението е ограничено, един куп други елементи, но посоката е да се развиват различните технологии плюс сигурността, защото твърдотелните батерии, примерно, ще бъдат с много по-високо ниво на сигурност от това, което има в момента в автомобилната индустрия. Те вероятно ще бъдат интегрирани, обаче чак през 30-та година, така че има доста време до тогава. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.